Онепродана България от войните трябваше да влезе в тристранния пакт, за да щупи оковите, наложени от мирните договори и от политическите комбинации. България трябваше да излезе от положението на обкръжена и унижена държава. Когато днес преди обяд пристигнахме в Виена, улиците бяха изпълнени от въодушевени виенчани. Пред хотел Империал, където бе отседнал господин Хитлер, се бе струпало хилядно множество, което непрекъснато викаше «Хайл» и искаше да види водача. Над хотела се веят германски знамена. На Виенското летище министър-председателят господин Филов и придружаващите го лица пристигнаха в 12:30 на обяд. Тук българският министър-председател бе посрещнат лично от райхсминистъра фон Рибентроп. Преминаването на професор Филов до двореца Белведере бе тържествено шествие. При пристигането му бяха отдадени военни почести. Българските делегати бяха поздравени сърдечно от райхсминистъра на външните работи господин Йоаким фон Рибентроп. Подписването трая около 15 минути. Точно в 2 часа българският министър-председател Филов се изправя и с твърд глас прочита българската декларация. Като верен партньор на тристранния пакт, България се надява да допринесе своя дял и да бъде въведен траен мир и нов, по-справедлив ред в Европа. Фон Рибентроп със сияеща усмивка се обърна към българския министър-председател и поздрави най-сърдечно България като нов член на тройния пакт. Точно в 2 часа и 22 минути фон Рибентроп слиза по стълбите, за да посрещне водача. Фон Рибентроп поздравява сърдечно водача на Германия. Фон Рибентроп е отляво на господин Хитлер. Три удара на Хофмайстера отбелязват стъпването на водача в залата. Съюзът с Германия изисква постоянни икономически жертви. През 1942 година износът нараства със 113%, а вносът от Германия спада на 43%. Наложен е германски монопол в българската външна търговия. От пазарите изчезват стоки от първа необходимост. Липсва хляб, картофи, сирене, сапун. Отдавна функционира купонна система за хляб и всички хранителни продукти. Малка България става важен снабдител на нацистка Германия. Охричани с радост разграбват народните знаменца. Войската иде! Господа народни представители, господин министър-председател, ще направим съобщение във връзка с заемането от нашите войскови части и администрация ново освободените български земи. Има думата министър-председател. Целият български народ вижда днес да се осъществяват неговите идеали за създаването на една мощна и обединена България от Дунав до Бяло море и от Охрид до Черно море. Българският народ ще изпитва завинаги най-голяма благодарност и дълбока признателност към силите от Оста и към техните големи водачи Адолф Хитлер и Бенито Мусолини, които осъществиха обединението на България.